Здравейте, днес сме в квартал Витоша и ще ви покажем още един тристаен апартамент. По-малък е, 120 квадратни метра с гараж. Хората в социалните мрежи вече знаят за този имот. Тристаен, 120 квадратни метра с подземен гараж. За да разберете и вие, останете с нас. Ами добре, Пламка, айде да започваме. Украсили обаче хората? Да. Айде, заповядайте. Пламка, кое най-много ти хареса в този апартамент? Абсолютно всичко в завеждането. Завеждането, че е вкарано наистина много труд и любов в самото жилище. И разпределението също е много хубаво. Добре. Ей, сега ще го видят хората и да им какво ще кажете. Добре, не можем да отворим. Няма да гледате апартамент днес. Пламка, трябва моята ръка да пипне, бе, човек. Трябва моята ръка да пипне. Дай калцуни. Винаги слагаме калцуни. Не може да си позволим да цапаме вашето ново жилище. Добре, имаме удобни шкафове в входното антре, които не са никак малко. Да. Чалки. Да, точно така. Веднага след входното антре се открива пред нас наистина просторен хол с кухненски бокс. Просторен хол, защото тази част тук е доста удобна, между другото. Доста удобна. Пламка. С тераса. Имаме удобни шкафове и климатик. Чудесно! Кухненския кът е напълно оборудван. Има си керамична плоча с газ. Имаме печка, пералня, имаме съдомялна. Абсолютно всичко нужно за едно домакинство. Висок клас хладилник. Едно от основните предимства на този апартамент лично за мен са наистина оползотворените площи. Така, имаме отделна тоалетна за гости. Сега тази прекрасна част, която ми е любима, между другото, това е времето с семейството, времето с приятелите, удобен диван и наистина много голям. Диванът е наистина много голям, с отново удобни етажерки, картини, място за книги, телевизорът много добре позициониран и отново имаме излаз към тераса от тук. Този камък тук, между другото, прави наистина силно впечатление. Прави наистина много силно впечатление. Това говори само за собственикът, който го е правил за себе си. Заповядайте сега да видим спалните. Преди тях втора тоалетна и баня, разбира се. Отляво детска спалня, отдясно родителска спалня. Нека да видим родителската спалня, която е отново с излаз към тераса. Ето това тук вече ще се хареса на много жени. Поне на моята. От доста време ми говори, че иска нещо подобно. Сигурен съм, че ще се хареса на жените. Детска стая, към момента с две кушетки. Това е супер. Виждате и причината за продажбата. Две прекрасни малки дечица, които един ден ще имат собствени отделни спални. Отново гардероб, който е по поръчка. Апартаментът се намира на 4-ти от 5 етажа в сграда ново строителство, построена през 2010 година. Налично е подземен гараж, който е 20 квадратни метра, а общата площ на апартамента е 120 квадратни метра. Отоплението е на газ, като разполагаме и с климатици. Аз се казвам Симеон Симеонов и с радост ще отговоря на всички ваши въпроси, затова обадете се на посочения номер и заповядайте да го видите на живо. Още нещо последно е тази тераса тук към хола, заповядайте да я видим. Изключително приятна гледка към Витоша, може да седнете тук, да се радвате на тези борчета и южната гледка към Витоша. Удобна маса, удобно диванче, терасата, която е тази, наистина е просторна. Освен когато купите апартамента, да ни поканите да пием една чаша вино и да се радваме на гледката към Витоша.